Здравейте, мили! Надявам се всички да сте добре. Днес рисувам един мак по желание, но не си спомням кой си го пожела. Така че, ако гледаш това видео, ще се радвам, ако коментираш отдолу, че си ти. Мисля, че беше едно момченце, но не съм сигурна. Просто не съм сигурна кой си пожела мака. И от доста време исках да го нарисувам този мак, но за жалост нямах никакво време. Последните седмици имах много работа тук и затова чак сега се появявам, тъй като голяма част от поръчките за сега си ги свърших и сега реших отново да рисувам за вас малко, поне докато дойдат следващите поръчки за книги или пъзели. Вие знаете, че аз съм илюстраторка на детски книжки и пъзели, най-вече тук в Германия, за най-големите издателства на детски книги Равенсбургер и Карлсен. И за това показвам и на вас как рисувам, за да се научите и вие, защото рисуването е нещо прекрасно и е много хубаво, ако и вие го правите и искате да се научите. Така, това е грубо мака. Рисувам го с поликромус, с червения поликромус. То е номер 121 Гераниум род, т.е. на мушкато, всъщност на мушкатото цвета, защото нямам маково, но всъщност мушкатото червеното е подобно. И сега ще взема зелено за средата. Средата е много красива и интересна, малко като коронка изглежда, се подава тук и е сравнително светла, почти жълто-зелена. И всъщност точно така ще я направя. Това зелено, което съм взела, е 166, но на практика може да вземете каквото зелено искате. Знам, че много коментирате отдолу видеята. Няма никакъв проблем. Аз се радвам, когато коментирате и задавате въпроси и се опитвам да ги отговоря. Няма значение с какви моливи рисувате. Важното е да рисувате. Кой каквито има. Аз рисувам най-вече с поликромус. Тя ги обичам. Тя си ги купувам. Много хубава марка. Тук немска марка на Faber-Castell. Това е тъмно-зелено 267. Знам, че са много скъпи и затова ги препоръчвам, но не само от тях. Т.е. ако имате други хубави, може спокойно да си ги ползвате. Тук сега това ще го отцветиме зелено или тъмно-зелено, така в сянка и с малко жълтичко. Сега това жълтото е класическото жълто, номер 106 в случая. И сме готови с центъра, горе-долу. И сега, със същото червено, с което почнахме, трябва да отцветим мака, но ще го направим в формата, както вие знаете, че рисувам аз най-вече цветя, в формата на структурата на растежа на листото. Си го правите така. И естествено запълвате и попълвате всякакви такива сянки и светлосянки. Не знам какъв цвят още ще смешам, защото мака е много червен, но на практика червените му нюанси не са само с един цвят, ами има естествено и светло, и по-тъмно и така нататък. Тук искам малко да го увелича. Виждате ли, тук просто искам малко да го запълня, защото някак си се отплеснах и не ми харесва както съм започнала. И тук накрая може леко да промените, т.е. малко е така вълни да направите за контур,
защото не всички листа са абсолютно прави. Те даже имат много такива влакънца, в смисъл по-скоро са леко сгънати, нагънати, имат гънки такива в самата структура и точно това нещо е много типично за мака и е хубаво човек точно това да го нарисува. Но тук естествено отзад трябва да е по-тъмно, за да може да се отличават листата, кое до къде стига. И така просто ги... тук може да оставите малко така за гланц и го отцветявате. Сега ще се опитам с малко червено, т.е. оранжево. Това е 115, за да имаме два различни цвята. Не искам да е изцяло така червено, защото ми трябва и за сянка естествено някакъв тон. И не ми се иска да взимам кафяво за тъмното, т.е. по-скоро отивам в светло червено, а светло червено отива към оранжевото. Но може и да смешате и розово. Това е розовото е 130, тук на по-светлите части. Нали, да има лек такъв гланц. Имам и още едно червено, я да видим. Това е 118 Шарлахрот. Това е такова Шарлах. Как се превежда това? Не знам. Но за всеки случай е също много червено. Много класическо червено. Не знам шарлах как е на български, просто думата ми се губи. Така. И сега тук отдолу малко по-тъмно червено, в смисъл, пак сме със същия тон, с този шарлах, който ви казах. За съжаление не знам как се казва. Знам, тук-там някой коментира малко неприятно, че българският ми език не е вече перфектен. Съжалявам много, опитвам се, старая се, но е възможно просто да съм отвикнала и затова тук-там да ми куца българския. Съвсем не ми се иска заради така позабравения ми български да престана да рисувам за вас и затова игнорирам тези коментари, които смятат, че след като не говоря добре български, не трябва да рисувам на български. Аз мисля, че рисуването е интернационално. Това, че аз го коментирам, това, което правя, просто се опитвам да ви помогна и на вас и да се разбираме просто по-добре. Но самата аз го казах още в първото ми видео на български, че има моменти, в които малко така ми куца езика и просто се извинявам, съжалявам и на мен ми е неприятно това, като търса думи и като заеквам, но не мога да го променя, освен да го говоря много с вас тук. Сега сме на това листенце, също трябва да видим структурата как е. Но виждате, че всъщност не е задължително да ползваме страшно много червени цветове. Достатъчно е червеният цвят, който го ползваме, да го ползваме веднъж с повече натиск и веднъж и там, където е по-светло, с по-малко. Но като цяло винаги харесвам рисунки, изглеждат по-живи, които ползват повече цветове. Така че там, където запълвам с оранжево, казах ли ви този 115 номера? Ако някой ги има същите, аз се съмнявам, че всеки има всички тонове, да не говорим, че аз самата понякога мешам и не съм сигурна, че точно този беше правилния. Така че бъдете по-художествени и по-смели. И ако вземете някакъв друг червен, не се притеснявайте със сигурност и то ще е красиво. Един мак просто си е мак. Стига формата му да я изпълните сравнително точно, защото мака като цяло, аз много макове съм рисувала, страшно много в рисунките ми за книжките, за илюстрациите. И обикновено го рисувам, нали, така
без да гледам никъде, защото знам вече горе-долу как да внимавам. Но при мака винаги съм си мислила, че малко така изглежда разхвърлян. Все едно просто се облекал и насякъде му така му стърчат перата, листата за това. Тук това листо вече е по-специално. Тук ще оставиме леки такива по-светли. Той има някои макове. Не всички са така обаче. Някои са абсолютно червени, други са тук малко по-светли. И аз ще го оставя това леко по-светло. Ще видите защо накрая. Но другото си става абсолютно червено. Особено тук, където трябва да се отличи другия цвят. И тук казахме, че искаме малко повече, нали, такъв контур. И всъщност в тази форма го правя. Тук наистина трябва малко по-светло да е. Малко по-светло. И на тук да се стъмва. И накрая е така. Тук е по-тъмно. Имам тук няколко снимки на макове. Когато се разхождам при нас тук около квартала, той всъщност на града, края на града съм, живея в края на града и тук на 5 минути вече има гора с планинка, където съм почти всеки ден се разхождам там. Като имам време, разбира се. И има и като отмине човек гората и почват полета. И покрай полетата има много макове. Много. Сега особено растат и синчец. Особено в житото. Страшно е красиво. И всеки път, като минавах оттам и викам, трябва да рисувам макове тук за българския канал. И мили, ето така го запълних, като обаче тук с розовото сега ще го запълна. Просто това листо, това главното листо и искам да няма такива дупки, бели. А тук с оранжево. Просто е червен мак, а всъщност си е червено цвете. Така. И тук сега също трябва да влеземе малко, да оправиме ъгълчето. И тук отзад също. Ето, точно така с тази структура. И да влезем вътре с молива и да го отсветим. Тук сега ще остава малко лек гланц. Аз ще се концентрирам в контура. Много финно трябва с натискане и с много финно, плавно. Така трябва да се опитате да направите този прилив, да прелива цвета, червеното към това, което тук е гланца. И може би така с кръгови, леко кръгови движения да го украсите. И тук отдолу сега също имаме сянка. Тя вече не е толкова важна структурата, въпреки че нали, човек трябва да си се придържа, както е структурата на листото, поне малко да се придържа, да не е нали, така наляво-надясно надраскано, ами е така с чашката, с листенцето да се движите. И тук сега ще го направя оранжево обаче. И така завършваме
И тук също малко, и тук също малко. И това също е сега сравнително светло. А тук малко сянка червена. Ще допълна, защото се е обърнало така листенцето. То се вижда как се е обърнало. Така, мили. Това сега е до тук. И сега най-интересното му е, аз много обичам това да го рисувам, защото е накрая. Тук сега ще му направите тичинките. И сега ще си призная нещо. От край време не знам как е тичинки на немски. И когато рисувам в немския канал, сещам винаги за думата българската тичинки, семенцата тези отстрани, а не се сещам за немските. Всъщност не мисля, че съм ги чела някога, може би, но не се сещам. Не съм имала така биология на цветята по немски, но си спомням уроците по биология в България и тогава точно учихме за тичинките. И тук не го знам. И все се кана в Google да го питам Google и все забравям, за да мога и в немския канал да казвам тичинки. Аз казвам средата, семенцата, някакви такива си измислям мои думи, а всъщност... И всъщност обаче си признавам, че не го знам, но никой отдолу под видеото не ми е писал още как се казват наистина. Може би и те не знаят точно какво имам предвид. Сега ни трябва леко тук една дръжчица, просто защото е красиво. Една такава дръжчица. И дръжчицата е с малки косъмчета. То са влакънца е такива. Но ще направим и малко сянка, нали? Просто да е по-реалистично. И тези влакънцата тук. И това беше, мили. Надявам се да ви харесва. Бутнах камерата, съжалявам. Тук сега с розово може да си дооправите, ако ви е прекалено светло, нали, това нещо. Може леко да си го оправите. Тук също искам леко да запълна, но по-скоро във формата, нали, да не блести до такава степен. Но на практика това ми е мака за вас. С най-мили поздрави на всички. Надявам се да сте здрави, да сте добре. Слава Богу, вече тази корона си отминава, поне така се надяваме всички. Още нищо не е както преди, но всички се надяваме да стане скоро така, както преди. По магазините има още опашки. Но за сметка на това пък имаме повече време сега за рисуване, може би. Надявам се и вие да рисувате. Надявам се да ви харесва. Абонирайте ме на Дени рисува тук канала или евентуално Instagram, който има. Facebook евентуално, кой където иска. Но по принцип тук най-се радвам, защото ми се рисува с вас. И до нови срещи, мили! Ако имате желание, пишете ми ги отдолу какво да рисувам. Опитвам се да ги изпълна. И това беше. Вашата Дени. Довиждане!